доста слънчево в студиото, защото има много дами. Продължаваме да правим обзор на изминаващата 2022 година заедно с репортерите на новините ОНР. Днес при нас са Тереза Кънчева и Анелия Георгиева. Добро утро, колеги! Да започнем с този въпрос. Каква година изпращате? Добро утро! Аз като здравен репортер изпращаме една година, която може би всички хора дълъг период от време чакахме да се случи това, да паднат маските, да паднат мерките и да може да живеем малко по-спокойно и свободно. И тези празници, които бяха сега, Коледа, Бъдни вечер, бяха малко по-различни, защото според мен всяко едно семейство успя да се събере, да си разкажат положителните емоции, да не се страхуват, че могат да заразят някой друг, защото са контактували с много хора преди това. Според мен тази година виждаме и това, че грипа се върна. Много голяма част от детските отделения в момента са пълни. Децата също ходят свободно на училище, на детски градини. И за мен това беше най-важното, за да може да има една по-спокойна година. Надяваме се, нали, следващата да е още по-спокойна, да сме по-здрави и социалните контакти да се възвърнат на 100%, както беше преди пандемия. Не само и детската болница беше здравен аспект през миналата година. Много неща в здравеопазването. Абсолютно, точно така, Виктор. Детската болница, знаете, тя е от години тема на разговор между майки, между лекари, между педиатри, защото според мен децата трябва да имат една структура, една болница, която да е обединена и да могат да получават адекватна грижа за всяко едно нещо, от което имат нужда, защото, знаете, при най-малките грижите са малко по-специални, отколкото при по-възрастните хора, защото при нас самата среда, знаем, че отиваме в болница, при тях трябва да е малко по-различно и самата среда да е достъпна до тях, както да се чувстват спокойни, се едно са в дома, да има различни рисунки по стени, забавления за тях, въпреки че са болни. И знаете, даде се вече и ход на строежа, къде ще бъде мястото, в Горна баня. И смятам, че това е доста положителен аспект също. Да, се надяваме наистина, че ще видим реализирана тази детска болница. Ани, ти каква година изпращаш в професионален план? Бих казала, че годината беше наистина много динамична, белязана с много големи събития. Няма как да не споменем войната в Украйна, енергийната криза. Все пак в България не ни подмина и инфлацията. От социална гледна точка също имаше много предизвикателства. Знаете, минималната работна заплата също е обект на много въпросителни. И все пак продължава да остава въпрос дали ще бъде приета на второ четене в парламента. Също така за пенсиите, там имаше преизчислявания, имаше проблеми пак. Но все пак 2022 година може да я запомним и с много положителни примери, не само с тези, които сега отбелязваме като по-отрицателни. Работата на репортера му дава възможността да се среща с най-различни хора, да разказва най-различни истории. Вие коя история отличавате като емблемата на 2022 година във вашата работа през годината? Тери? За мен лично това беше моето ходене до Рибново. Това беше една моя сбъдната мечта, защото всички сме гледали шарените сватби. Те всяка година, в смисъл самото място, това е известно. Аз тази година реших с оператора Йордан Илиев да отидем и да покажем по малко по-различен начин Рибново. Там се срещнах с Кемиле, която я нарекохме Бялата лястовица. За мен тази жена е пример, защото тя живее над 50 години в самото Рибново. Майка е на две деца, има внуци, но не се страхува да показва, че има, когато прави избора си, той не е по ориентацията, която всички други в селото гласуват. Един вид тя не се страхува да изрази себе си и да покаже на хората, че трябва да сме независими и избора да е собствен наш, а не да се налага по някакъв начин. Защото когато бяхме там, ние прекарахме един цял ден и за мен странното беше, че хората ги е страх да говорят. Много голяма част от тях спираме ги, опитваме се да говорим с тях. Когато видят камерата, те просто си тръгват и не искат да кажат. Не искат да кажат как живеят, с каква работа има там. Защото по-голяма част от мъжете работят в чужбина, за да може да се изхранват семействата им. Въпреки че селото е много голямо, с много китно, с много големи къщи, но това е на цената семейството да е разделено, за да могат мъжете да ходят в чужбина и да изкарват пари. Но според мен хората ще могат да добият повече представа за Кемиле в репортажа ми. Нека да видим сега част от него. Кемиле Емина, родена в Рибново, живее в родопското село вече 50 години, но за разлика от повечето хора тук не се страхува да говори пред камера.
30 години едно и също сме тука. Аз бях на 18, когато дойде демокрацията. И моите родители, моите баби, дировци много се радваха. Сега идва демокрация, ще ни върнат имената, ще има нещо по-хубаво за нас. Но аз от тогава до сега нищо различно не съм видяла. 30 години вече живея. Тогава бях на 18, съзнателен живот. Сега на 50, нищо, едно и също. Земеделие, работа тук по чукарите, няма никаква промяна, няма цехове, няма нещо, фабрика, завод, нещо, до 30 години нещо ново би трябвало да има. Тук няма нищо. В Рибново препитание няма. През зимата селото е пълно, а напролет всички тръгват на някъде. Миналата година Кимиле е принудена да замине за Испания, за да работи на полето. И аз отидох в Испания като всички жени. Там бяхме около 300 човека, 90% жени. От които бяхме от селата Рибново, Брезница, Корница, Лъжница. Това всичко, всички сме ние хора, които чакаме нещо да се направи нещо за нас хубаво, 30 години вече. Няма нищо. Тук бяхме на полето, след 30 години сме на полето, но в Испания. И аз мисля, че това не е демокрация, това не е нещо хубаво. Това не е нищо. Това е просто така мизерия. Тери, с какво ще запомниш Кимиле? Кимиле ми вдъхна вяра и надежда, че наистина всеки може да направи своя избор. И въпреки ситуацията, средата, която я заобикаля, защото тя ни сподели, че дори в дните преди изборите, защото знаете, в нашата страна напоследък са доста често, дори голяма част от по-далечните роднини спират да говорят с нея, защото тя е различна и когато тръгне към урната, няма да даде гласа си за очакваното. А за неочакваното и за мен тя е един пример. Ани, ти през 2022 година, коя история ще отличиш като тази, която, можем да кажем, спира дъхът ти, когато се сетиш за нея? Има една такава история. Обикновено ние, репортерите, сами търсим интересните истории, които да покажем и да разкажем на нашите зрители. Друг път самите истории, самите нас ни намират на улицата. Една такава история е на 59-годишния Огонян, който с трансплантирано сърце и е първият човек в света, който със сърце назаем, така да го кажем, изкачва връх Мон Блан само 3 години след своята операция. За мен това е един наистина вдъхновяващ пример, че всичко е възможно, стига да го искаш и можеш да покажеш, че си способен на това. И стига да вярваш в него. Именно. И се отправя едно послание, което е за това да даряваме донорството. Една кауза, която е изключително важна. Много Макс и Стефан приплуваха океана, за да покажат колко важно е да даряваме и да спасяваме човешки живот. Това ли наистина видя ти, когато се срещна с един човек, който живее втори живот? Точно така. Донорството е много голяма тема. За съжаление, не е много позната на българите у нас. Близо 900 българи чакат за трансплантация. Тази година са осъществени едва 18 такива. В София има розова градина с роза, която символизира тези операции. И хората, които се занимават с такива операции, всъщност призовават за национална кампания, така че българите наистина да са запознати какво представлява и кога могат да помогнат. Добре, предлагам да видим репортажа, който си подготвила и който наистина според мен остава хората без дъх. 59-годишният Огнян Ганчев е национален състезател по ориентиране. През 2009 година прекарва тежък грип, вследствие на който се появява и проблем със сърцето. След редица изследвания, заключенията на лекарите са, че единственият му шанс за живот е сърдечна трансплантация. А още същата година се появява и съвместим донор. От тогава вече 16 години и повече живея с чуждо сърце. Оказва се, че съм най-възрастния, едно по години, пък и продължителност на живот трансплантиран в България. 3 години след трансплантацията успява да покори 4809 метра на най-високия връх на Алпите – Мон Блан. Той е първият човек в света, който покорява върха с трансплантирано сърце. Мотивирах се от няколко причини. Първата е това да благодаря на екипа, който ми направи операцията. След това да покажа на тези хора, които са трансплантирани или предстои трансплантация, че след това могат да заживеят нормално, като всички други хора.
И последното, да вдъхна така малко оптимизъм, че нещата ще вървят добре с трансплантациите. Благодарение на донори като мъжа на Десислава, чакащите за трансплантация получават втори шанс за живот. Преди 8 години съпругът ѝ получава невризма на мозъка и изпада в мозъчна смърт. В тежката ситуация Десислава и семейството ѝ решават да дарят органите и успяват да спасят трима реципиенти. Това е единственото правилно решение. Едното, личната трагедия, няма нищо общо с това, че можеш да спасиш човешки живот. Градина в центъра на София напомня за донорите, като всяка засадена роза там символизира броя им у нас. Тези рози символизират живота. Нали, това, че хората помнят. Всяка сутрин благодаря на Бога, че всичко това ми се случи. Деня започва от тук нататък превъзходно. Колеги, от тези две истории, които видяхте и които сте разказали на нашите зрители, кое е най-голямото предизвикателство в разказването на тези, на добрите истории, от които наистина имаме нужда? Конкретно в моята история, когато правихме репортажа, беше предизвикателство, защото от една страна говориш с човека, който наистина е получил шанс за втори живот, но от друга страна са и хората, близките на хората, които са дарили органи. За тях пък е тежко, въпреки че са помогнали на хората и са благодарни, че са дали втори живот, за тях все пак е болка, независимо колко години са минали. И винаги, когато правим интервюта, ние журналистите трябва да подбираме внимателно своите думи, така че да покажем максимално точно, но и да не засягаме чувствата и болните места на хората. Тери, ти какво си взел от Рибново? Каква частичка? Тривно в мен стана, когато си тръгвахме с колата, спряхме за да си измием ръцете, да пием вода на една от чешмите там. Гледката, планините, спокойствието и начина на живот на толкова много хора. Защото ако в Северозападна България селата са празни и са останали само няколко къщички да светят, в Рибново не е така. В Рибново има училище, има адски много деца. Пълно е, просто е пълно и цветно. Кажете сега, 2022 година, не може да наименуя без някой гаф, някоя смешка, понеже постоянно сте на работа, случват се всякакви неща. Нещо забавно кажете. Разбира се, когато сме на терен, се случват какви ли не ситуации, които не могат да бъдат предвидими. Началото на годината, се сещам за една такава, беше януари месец. Спортистите на база Белмекен бяха останали няколко дни без ток и топла вода и ние отидохме с колегите да отразим всъщност как живеят и как тренират при полеви условия. Да ги спасите. Именно. Да ги спасим, обаче по пътя се оказа, че ние имаме нужда от спасение, тъй като снежните обстоятелства така малко затрудниха нашето придвижване нагоре. И по пътя всъщност закъсахме с колата и се наложи нас да ни изтеглят до базата. Но в крайна сметка стигнахме догоре, видяхме как живеят, отразихме и излъчихме репортажа същия ден. Условията са били наистина... Ти закъса ли някакъв тери през 2022? Да, на мен също ми се случи подобно нещо. Пак бяхме с колегите, бяхме тръгнали да разказваме историята на една майка, която има няколко деца, искаха да й вземат къщата и един вид искахме да й помогнем, за да може тя да си гледа спокойно децата. Направихме ние репортаж. Всичко беше наред, беше лятото в адската жега и на 40 градуса се качваме се в колата. Шофьора пали колата, но тя не тръгва, защото нямаме акумулатор. И така на 40 градуса ни се наложи да чакаме няколко часа, за да може не да се приберем. Не липсва ли да си тичала до телевизията? Не. Изчакахме, за да може да се приберем към телевизията с нея. Задаваме един и същи въпрос на всички колеги, които от новините. Коя е думата, с която ще опишете 2022 година? Ани? Аз бих казала думата надежда, защото наистина всички мисля, че се надяват войната в Украйна да приключи. Всеки се надява да има най-сетне редовно правителство и все пак в живота на всеки има надежда, че нещо по-добро предстои. Тери, твоята дума. За мен 2022 беше по-скоро неочаквана година, защото това, което си говорихме в началото на нашия разговор и ви казах, че всички хора се надяваха да паднат мерките, маските, да сме малко по-спокойни, да може да имаме социалния ни живот, който преди това сме имали. И някак си тръгна едно нещо, пък дойде нали, войната в Украйна на 24 февруари и смятам, че 2023 трябва да наистина да даде спокойствието и надеждата на хората и вярата, че всичко ще бъде по-добро. Да си пожелаем наистина да бъде мирна, а вие да продължавате да ни разказвате добрите истории. Да, много ми се иска да ви падне акумулатор да останете при нас, обаче трябва да приключваме. Благодаря ви много.